na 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 na. В часа по история интересен урок за древни народи, градове и светилища. Храм нарисувах в рисувателен блок. Нашето 32-ро училище. В храма училище дойде ли есен? Поклонници много, 7-годишни деца. За тях е нашата песен. За добрите учители свежи цветя. На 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 на. Тук и баба и дядо са учили, тук се влюбили татко и мама. Радостна вест от Господ получили. Аз съм венецът на любовта и голяма. Ето той се усмихва, а тя ме разпитва. Какво те се научи, какво не успя. Вижте, дарба имам някаква скрита. Нарисувах картина, окъпана в светлина. Имахме интересен урок за царе, фараонското жилище. Храм нарисувах в рисувателен блок. Нашето 32-ро училище. На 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 на. Храм нарисувах в рисувателен блок. Нашето 32-ро училище.